Бота хора, аз съм Здравко Лев Люмната. Добре дошли на Slenderman Night of Horror. Напомних заглавието на Изус. В този епизод и в повечето епизоди няма да мога да снимам с фейс камера. Обаче, аз тя се пресака таба мъничко се щупи. Обаче, ще мога да ползвам мобилена. Аз на ползвам бях направил. Чакайте. Значи, това е нова игра, не съм я играл до сега. Аз съм играл половината игра с Слендермана. Чакайте мъничко хора. Така, слушалките си ги слагам сега. Да само да оправя кабела тук. Хора, в нас е локейшн. Така, къде гейм. Wow, boy, ne? Чакайте. Малко. Не, О, това било за бягане. Защо аз самия не знае къде отивам? Опа. Кажете ми, защо не знае къде отивам? Аз съм като другите известни влогъри. Само по едно се различаваме, че аз не съм известен влогър. Някъде е. Ама иначе, гледайте, че съм мълчах, като чудил къде да отида. Тая епизод съм много мълчали. Вчера са защо? Тая. Бягаме! Аз започвам да ставам като известните влогъри. Имам предвид, да играя хорор геймове. Уоу! Водна кола. Да вземем това. Съгласен съм. Ако можех. Да, чета. Сега пак ми залепна пред лицето ли бе? Вече ще се разкрих. Не мога. Това на мен трябва да помогнат. Мога да я залепя.
Това е много creepy. This is very creepy, guys. Имам предвид, че това е доста плашещо. Колко време? Окей, да си хабя енергията, че мога покоя Слендермана да имам енергия. Обаче вижте как това се личи, че и графика. И да посури на играта ли трябва да Ей, Слендерман! Призвукам те, ела тук е, тук е огър. What? Не те предизвикам, не действото. Тук кой ще гледа това? Просто ме спасете! Той ще ме намери. Той ще ме намери. Защо ведерчето ми угасна? Where am I? Wow! Не! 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 Ето сега се връщам. You! Какво да ти support? Oh. Не да мога да се провели хора. Ама как да се това ведерчето? Как се спира това ведерче? Ето така. Ето така би по-добре. Само от една съм ти. Само да разгледам насам, че да не дойде той. Да бъда мъртъв аз, ако не се спася. Но пея много мрачна песен, най-добре да млъкна. Хей, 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 да млъкна, хей, хей. Добре млъквам. Аз направо си правя SOS сигнал. Ба, луната. Окей, хора, това е чудващо. Как това нещо? Въкър се. Това си... Кой човек е измислил това? Волната кула! Сега да направил SOS сигнали и да престана. Хора, това направил си SOS сигнал. Ой, ма хвани. Ето това. Ето така се чувствам в момента. Не.
Така се чувствам. Играй, който съм и съм и аз. Бягаме, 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 вау! Слендър! Ятка е! Имам една от върховните ти страници. Кукиче, пролетно кукиче, в викингското време. Още една ли морско... водно коледе. Това направо се изпращаме с сигнали. Come to get me! I'm here! Казах му, я да ме... Газ, не! Не идвай да ме хванеш! Не идвай! Don't coming to get me! Не! Кога дойде? Не! Оде! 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 Оло! I don't care! Добре, я покажи. Бягам! Не! Ехо. Ела да ме хванеш, ама не знаеш къде съм без нещо. Знаеш къде съм! Кора! Не! Здрасти! Малко се връщам. Окей, той се спечели честно почти, но аз не мога да му кажа нещо. Хора, това беше от Slenderman Horror Night. Очаквайте в следващото ми клипче. Чао, чао!